И здравейте на всички, аз съм Теди БГ, геймър от YouTube. Днес ще ви кажа фонтаните, тия фонтани. Виждате колко са красиви. И виждате колко е тихо. В момента е много късно. И ще снимам освен гейминг клипове с евентуално камера. Ще снимам и такива интересни неща, които виждам. А не само жълти тенички и глупости. Такива всякакви. И виждате. Ако ви харесал клипът, натиснете палец нагоре и се абонирайте за мен. И това е град Русе, където съм написала в моето описание идея. Виждате, наслаждавайте се. Тук банка някаква има. Ето виждате колко е тихо.